Тревожни данни. Пием вода с нитрати, хлор и микроорганизми. Резултатите са от проучване на активни потребители. Според изследването, близо 50% от водата в тестваните проби е замърсена. Градовете с най-силно замърсена с микроорганизми питейна вода са София и Ботевград. Превишени нива на нитрати са установени в Видин, Димитровград и Пазарджик. Активен хлор над нормата пък има в Русе, Велико Търново, Габрово и Стара Загора. Изследването обхваща обществени чешми в 29 града у нас. В 14 от тях е установено наличие на замърсяване като микроорганизми, нитрати и хлор. В момента здравните инспекции взимат ежедневно проби от водата, но това обикновено става на входа на системата. Но накрая, вече от чешмата на потребителя може да излизат съвсем други неща. Основна причина за това е водопреносната мрежа, сочат от активни потребители. Наличие на отровни пестициди са открити във водоемите в свищовското село Козловец. На отровите се натъкнал водопроводчикът на селото при рутинна проверка. В непосредствена близост до кладенеца той забелязал, че тревата е отцветена и излъчвала остра миризма. Бактерии и нитрати във водата, за това алармира доклад на Изпълнителната агенция по околна среда и водите. Иначе 99 на 100 от българите имат достъп до водопроводна мрежа и това ни нарежда на едно от челните места в Европейския съюз. Къде обаче водата е най-чиста и къде е опасна за здравето? Виктория Петрова по темата. Добър вечер. Добър вечер. Нека да започнем от там, че при норма от 5% отклонението от микробиологичните показатели на водата в България 15% като цяло. Смята се, че над 5% замърсители на водата водят до опасност за здравето на хората. И още като потвърждение на тези данни, едва 34% от българските водоизточници и водохранилища имат пречиствателни съоръжения. Замърсена вода в много от градските чешми в страната. Проучване на Асоциация активни потребители показва, че в пробите на 14 от общо 29 проверени града има замърсители в питейната вода. Колко тревожни са тези данни? Златина Зехирова работи по темата. Слушаме те. В зависимост от големината на града, от Асоциация активни потребители са взимали между 1 и 5 проби от градските чешми. Резултатите: в 39% от пробите са открити един или повече замърсители. В 4 града или 14% от всички е нямало абсолютно никакви замърсители. Данните обаче се разминават с тези на държавните контролни органи. Недопустимите стойности на нитрати в литър питейна вода са над 50 мг. Такива водоизточници в област Добрич са сондажните кладенци Било, Крупен, Капитан Димитрово, Могилище, Калина, Гурун и Каварна 1. Начинът да се преборим за сега е като разреждаме водата с други водоизточници, които имат значително по-ниски концентрации. Отровна вода потече от чешмите в Мизия. Здравните власти забраниха ползването и за пиене, миене, къпане. Драстично е скочило съдържанието на редица опасни елементи. Предупредени ли са обаче жителите на града? Шумен на протест заради мътна вода. Питейната вода в града и околностите му вече 2 месеца не става за пиене. Показват го и последните проби. Шумен си плащат една от най-скъпите води в страната – около 2 лева и 70 стотинки за кубик. И въпреки това, всяка година за няколко месеца от чешмите им тече това. Основната причина е, че язовир Тича няма пречиствателна станция. А ако окото не вярва, и пробите на здравните власти показват, че водата от чешмите не става за пиене и за миене. Забраниха употребата на 12 вида минерална вода в детските заведения в цялата страна. Причината – високото съдържание на флуорид, което не е подходящо за ежедневна употреба от децата. Ваня Иванова и Павел Петлички по темата. През октомври миналата година Министерството на здравеопазването е издало заповед до всички здравни инспекции в страната да се забрани употребата на минерална вода с високо съдържание на флуорид. Деца до 7 годишна възраст. Високото съдържание на флор във водата е вредно, защото се получава тъй нареченото заболяване флороза, което означава петна на зъбките. Допустимото количество флуорид, което се съдържа във водата, трябва да бъде до 1,5 мг на литър. Минералната вода съдържа много голямо количество флор, което не е полезно за децата за ежедневна употреба, защото влияе на физическото развитие. От здравната инспекция в Благоевград са изпратили списък с неподходящите марки води на всички детски градини. На етикета на всяка пластмасова бутилка от минерална вода пише да се съхранява на хладно място.
Според специалистите това не е рекламен трик, а е задължителна инструкция. Когато оставим пластмасовото шишенце на слънце, отделя вредни химически вещества, които имат сериозно влияние над организма, казва доктор Иванов. Това е тема, върху която се говори много през последните години. Образуват много токсични съединения, част от които са канцерогенни, други водят до оплешивяване, смущение в хормоналния цикъл при жените, до по-ранна импотентност при мъжете. Изобщо имат много негативни ефекти върху здравето на човека. Германски изследователи са открили близо 25 000 химикала в една пластмасова бутилка. Някои от тях действат като мощни медикаменти в тялото ни и могат да блокират жизнено важни процеси. Веднъж седмично Мария идва до изворите на халите, за да си налее минерална вода. За целта използва пластмасови бутилки. Казва, че от къщата й никога не се изхвърлят вече използвани шишета, защото винаги влизат в употреба. За вода ги ползваме, но ги сменяме. Ама не много често. Кажи, бачо, колко ги сменяме? Около 5 месеца. Горе-долу. Толкова. Николай, също като Мария, използва пластмасовите бутилки повече от веднъж. Да, това са използвани за трети път. Така че са нови. Като всяко нещо обаче и пластмасата има срок на годност. Колкото по-дълго време се експлоатират ПВЦ шишетата, толкова повече вредни организми се натрупват върху повърхността им, обясняват учените. Когато се налее водата в шишето, тъй като тя е по-хидрофобна пластмасата, бактериите, така да се каже, избирателно и образуват един слой от микроорганизми по стените на шишето и остават там и е трудно да бъдат измити. В бутилките за еднократна употреба не е препоръчително да се наливат горещи течности. С повишаването на температурата на водата тя по-лесно разтваря такива вещества. За разочарование на много българи, оказва се, че съхранението на прясно мляко и вино в пластмаса също не е безвредно. Затова и учените съветват, вместо в ПВЦ бутилки, да държим течностите в стъклени.